Те хора тук в най-яката игра, най-мощната игра, най-най-бухаската игра. Тук играме с Урака Full AP на URF 2017 година. С Косио, който играе. Какво играеш? Гнар, май. Да, играе Гнар. Да, бе. Този ут обаче. Гледате ли това? Бате, взимам бутушки за Magic Resist. Еба, я не бързай толкова. Скията ли го това хора? Това видяхте ли го хора? Стюарт! Хора, това видяхте ли го? Това някой видя ли го? Аз. Чек, чек, остави го, чек, чек, искам аз. Давай скачай за да го танкиш. Това е играта, в която ще направя пентакил за Сорак. Вика, заклех се да е баун хората и да протект. Че видим кой е това на мидлейна. Не, брат, аз при това игър повече няма да ходя. Че, че, това искам го пробвам между. Знаеш какво, сега ще взема и Хикстек Протобелт. Косио, ви гледаш и билда, не? Бре. Това е, бате, по-забавна игра, не съм правил никога. Изкрещи, като ти трябва от чули. А, да взема асисти тази. Йей, взех асисти! Йей, бака ми майката. Та пача малко... Да. Тука в това... Е, че бе, колко ден ще бие на това. Трябва ми хелп. Изненада. На мен без музика ми трябва хелп. Не ме бе бате, линейката... Линейката ги правим, че е та... Е, добре, линейката почти ги направи. Музиката е много добра. Взе да е добър, но! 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 Аз съм по-добър. Бате, важното е, че отнах Blue Buff-а. Другото много важно е, че аз имам 5 стена песа с Сорака и кито ми бие... 5 стена. Оп, чех, чех, трябва добро. Айде ли нейката? Айде ли нейката?
най-големи. Легендата разказва за Доди Найка. Легендата... Бам, опа. Аз сега какво правя? Кости, кой лево си? Костя? Ой, брат. А ние сме един и същи лево. Аз съм 17. И аз съм 17. И с положителни статове, което е по-важно. Помер си. А, за нищо, аз си удвам, аз удвам, когато имам такова за взимам асист. Ето, гледаш. Какво, как се стъпнах там? Много е забавно. Ей, аз имах зони. Фак. Ти умря ли? Умрях, да, ама някакво убихме се взаимно с Вега. Знаеш какво, и сега ще бил на, един статик шиф. Брат, много съм добър с този герой. Аз съм много слаб с Сорак. Между другото ни пушат много жестоко. А, фак. Той нищо не прави. Той като че бензер. Е, исках да утна. О, чак, ще утна. Ще спаса. Къде си тръгнал, бе, смешка? Е, ви хилна. Гледаш какъв съм добър сапортърс. Оу! Айде, мърши, мръсна. Ще се взема едно миньонче. По-висок левел съм от теб. Много голямата работа. И съм по-танки от тебе. Имам 5000 голд. Още малко Magic Resist така за Вейгър, чу. Той видя ли го? Не. Той взете много опе. Ара да не ги финишваме. Защо? Не знам. Защото ми е прекалено забавно. Сорака е най-смешният чамп. Моля? Сорака е най-смешният чамп. Долова яка. Аз, бата, с тея ут, уведат ги хилвам всички на макса с... Дай ти като си булапе, брат. Скиш, какво правя? Аз съм и с някакъв жесток атак спин. Ски, какво праз? Аре, това беше най-мощната игра и това беше хора от тази игра. Надявам се, че ви е харесало. Дайте пара, се горе, сумата, защото ги ви да. И до същия път. Да.